Здравейте, приятели! Днес ще ви представя урок "Направи си сам" на тема археология. Ще използваме тези керамични магнитчета, които сте си купили от нашия център, и ще научим повече за археологията и ще си направим няколко творчески задачи с тях. Магнитите са дребни сувенири, които си купуваме от различни туристически обекти, древни градове, музеи и от чужбина, например. Те винаги имат изображение на конкретното място или снимка, или изобразяват нещо характерно за тях като символ. Нашето място е свързано с археологията и археологическите разкопки на могилата Малтепе. Също така в образователната ни програма ние говорим за глината и керамиката като част от човешката история, култура, изкуства и ежедневие. За археолозите керамичните съдове са най-често откривания артефакт. Фрагментите от счупена керамика могат да бъдат сглобени отново от реставраторите и благодарение на тях научаваме повече за различните форми на керамичните съдове, за тяхната употреба в миналото. Например, амфорите са много интересни съдове с характерните две симетрични дръжки. Те са използвани за съхранение и транспортиране на течности и храна в миналото. Също така археолозите намират и фрагменти, парченца от богато украсени съдове с интересна украса. Тяхната декорация е изработена с голяма прецизност от древните майстори и тези съдове явно са били по-специални за хората от миналото. Вероятно са използвани за ритуали или са били притежавани от царете и аристократите. Сега ще поговорим за тези керамични фрагменти, които имат интересна декорация в тях. Понякога археолозите и реставраторите успяват да възстановят керамичния съд от фрагменти от неговата цялост и така ние добиваме представа за неговата форма. Но често се налага да правят едни такива рисунки, само използвайки фрагмента. Рисуват силуета на съда и правят като илюстрация на неговата форма, размер и декорация. Това е част от тяхната работа, когато изследват керамичните находки и предмети. Ние с вас ще си направим една художествена задача – възстановка на керамична форма с хартия и черен маркер и ще нанесем украсата върху съда. Необходими материали. Ще имате нужда от два цветни листа. Аз съм избрала един оранжев за формата на керамичния съд и един кафяв пламен, който ще използвам за фон. Ще имаме нужда от черен маркер или фломастер, молив и ножичка. Продължаваме, като ще си направим силует на керамичен съд и го изрежем от листа. Това може да е форма на амфора, делва, гърне, чаша или купа. Сега ще ви покажа лесен начин как да направим симетричен правилен силует на керамичен съд. Ще сгънем листа по този начин по средата и с молива ще направим контурите само на половината част на съда. Ще започна с устието. Интересно е, че археолозите наричат частите на съда с такива имена, които отговарят на частите на човешкото тяло.
Например, горната част на съда се нарича устие. Устие идва от устни. Тук имаме тяло. Тяло и краче наричат долната част или стъпката. Сега с ножицата ще изрежа контурите. И така се получи силует на керамична чаша. Но първо искам да си представя декорацията на чашата, използвайки фрагмента, който има. Какво ни казват фрагментите, когато ги разглеждаме и тяхната украса? Например, тези линии, които са разположени тук, вероятно са разположени хоризонтално на керамичния съд. Няма как да вървят в друга посока. Следвайки тези линии, ние може да определим как украсата е разположена на съда. Позицията ето така. Линиите са хоризонтално. Аз решавам, че ще започна от тук. Ще очертая фрагмента с молива и ще бележа мястото на хоризонталните линии. И ще ги нарисувам върху съда. Този начин. Може да използвате и линия, ако се притеснявате, че няма да станат прави. Сега тук виждаме тези спирални мотиви, които ще се опитаме да повторим, да ги прерисуваме. Рисувам с молив спиралите по цялата ширина на чашата, защото вероятно декорацията е обикаляла целия съд като лента. Тук забелязваме също един елемент между двете спирали. Нещо такова. В този фриз, тази лента, има тези чертички. Ще ги добавя по цялата ширина. И сега ще използвам черния маркер, за да повторя рисунката. Първо правя контур по силуета и после повтарям с черно елементите от украсата. Докато рисувате, си представете кой и за какво е използвал тази чаша в миналото. Може би могъщ владетел е пил скъпо вино от нея. Или красива принцеса е поднасяла дарове към боговете. В тази част пропуснах тези точици да направя. Ще ги нарисувам
и ще довърша по цялата ширина. Използвайте фантазия да добавите завършващи орнаменти. Например, в горната част на устието ще нарисувам малки спирали, а долу на кръчето ще направя един фриз с чертички. Накрая ще залепя готовата рисунка на тъмния фон и така създадох възстановка на керамичен съд с украса от древността. Бъдете свободни да измислите свой дизайн и форма. Може да направите няколко различни варианта на съдове. В този урок се запознахме с една малка част от работата на археолозите и я претворихме в художествен проект. Вдъхновени от декорацията на керамичния фрагмент, ние създадохме своя идея за керамичен съд. Пожелаваме ви приятна работа!